8 глава. И като затръби вторият ангел, нещо като голяма планина, пламнала в огън, се хвърли в морето и третата част от морето стана кръв. Та измря третата част от одушевените същества, които бяха в морето, и третата част от корабите биде унищожена. И като затръби третият ангел, падна от небето голяма звезда, която гореше като светило и падна върху третата част от реките и върху водните извори. А името на звездата е Пелин, и третата част от водите стана Пелин, и много човеци измряха от водите, защото се вгорчиха. И като затръби четвъртият ангел, третата част от слънцето и третата част от луната и третата част от звездите биде поразена. Тъй, защото да потъмне третата част от тях и третата част от деня да не свети, така и третата част от нощта. 9 глава. И от дима излязоха скакалци по земята и даде им се сила, както е силата, що имат земните скорпии. Но им се заръча да не повредят тревата по земята, нито някое зеленище, нито някое дърво, а само такива човеци, които нямат Божия печат на челата си. И позволи им се да не убиват тия, но да ги мъчат 5 месеца, и мъката беше като мъка от скорпия, когато ожили човека. През ония дни човеците ще потърсят смъртта, но никак няма да я намерят, и ще пожелаят да умрат, но смъртта ще побегне от тях. И скакалците приличат на коне, приготвени за война, и на главите им имаше като корони подобни на злато, и лицата им бяха като човешки лица. А те имаха коса като косата на жените, а зъбите им бяха като на лъв. При това имаха нагръдници като железни нагръдници, и шумът на крилата им беше като шум от колесници с много коне, когато тичат на бой. Имаха и опашки подобни на скорпиини и жила, а в опашките си имаха сила да повреждат човеците 5 месеца. Имаха над себе си за цар ангела на бездната, който по-еврейски се нарича Авадон, а на гръцки се именува Аполион. Едното горко мина, ето още 2 горки идат подир това. 16 глава. Шестият ангел изля чашата си върху голямата река Ефрат и пресъхна водата й, за да се приготви пътят на царете, които идват от изток. И видях да излизат от устата на змея и от устата на звяра и от устата на лъжепророка 3 нечисти духове, приличи на жаби, защото те са бесовски духове, които като вършат знамения, отиват при царете на цялата вселена да ги събират за войната в великия ден на всемогъщия Бог. Ето ида като крадец, блажен оня, който бди и пази дрехите си, за да не ходи гол, да не гледат срамотата му. И събраха ги на мястото, което по-еврейски се нарича Армагедон. 9 глава. И като затръби шестият ангел, чух един глас от роговете на златния олтар, който беше пред Бога, че някой казваше на шестият ангел, когото беше тръбата: развържи 4 ангела, които са вързани при голямата река Ефрат. И развързаха се 4 ангела, които бяха приготвени за този час и ден и месец и година, за да убият третата част от човеците. И числото на воюващите коници беше 200 милиона, аз чух числото им. И конете във видението и яздещите на тях ми се видяха такива. Те носеха като огнени, яцинтови и жупелни нагръдници, и главите на конете бяха като глави на лъвове. И от устата им излизаше огън, дим и жупел. От тия 3 язви, от огъня, от дима и от жупела, що излизаха от устата им, биде избита третата част от човеците. Защото силата на конете бе в устата им и в опашките им, понеже опашките им приличаха на змии и имаха глави и с тях повреждаха. 13 глава. И принуждаваше всички малки и големи, богати и сиромаси, свободни роби, да им се тури белег на десницата или на челата им, за да не може никой да купува или да продава, освен оня, който носи за белег името на звяра или числото на неговото име. Тук е нужно мъдърс, който разумен нека сметне числото на звяра, защото е число на човек, а числото му е 666.